Здравейте с епизод номер 5 на големите и малките спортисти подкаст. Днес ще ви представяме един гост, който спортува един спорт, който не е толкова запознат и разпознаваем в българските среди, но той ще ни го разкаже много обстойно и ще разберем повече за него. Той е Евгений Черноземски, той е бейсболист, професионалист в България и състезаващ се за национален отбор на България. Здрасти, Евгений. Как си? Добре дошъл. Добре дошъл. Добре заварили, благодаря, много добре. Вие как сте? Благодаря, добре. Радваме се, че прия да си част от нашия подкаст и прия тази покана. За нас това наистина означава много. За мен е истинско удоволствие и се радвам, че пък правите вие такава инициатива, която със сигурност е Нека полезна. да си повторим и отново нашата инициатива за тези, които може би ще гледат за теб за пръв път. Нашата цел е чрез разговори с такива хора като Евгений да покажем на децата, че спортът е хубаво нещо и трябва да се спортува. И спорта не пречи на това да бъдеш добър в училище и добър в живота, в работата и така нататък. Дори ти дава доста предимство това нещо. Ти спортуваш един спорт, който може би не е много популярен в България. По-скоро всеки знае за него, но не е толкова наясно с правилата, с това какво се случва и как се играе. Ако можеш малко повече да ни разкажеш първо в тази насока, какво представлява бейсболът. Да, със сигурност в България бейсбол е един от спортовете, които е по-скоро екзотичен. Честно казвам, често се чува като кажем на някой, аз играя бейсбол и първата реакция, има бейсбол в България, наистина, това от колко време, къде играете и така нататък. Наистина хората знаят за него, гледали са доста филми, все пак е един от, може би, най-известния американски спорт. Много филми има части от него, но за жалост правилата са наистина така доста сложни, особено ако не се задълбаеш в тях. Може би ще започна с най-простото. Спорта се играе естествено от два отбора, няма равен резултат, един мач не може да свърши равен, а играе се в 9 части, от 9 човека се състои всеки отбор, като една част се нарича ининг, като един ининг е разделен на две части сам по себе си. В първата част отборът домакин винаги е този отбор, който е в защита първи. Като казвам в защита, това са хората, които са с ръкавиците. Всеки има 9 човека, които са разпределени на определени позиции. Има инфилд и аутфилд, като инфилдерите, предполагам всички сте гледали, може да си представите едната част, която вътре има червено, всъщност като сгория, в която са разположени всъщност тези играчи, това са инфилдерите. И има аутфилдерите, като със сигурност най-известната позиция е питчър, също какъвто съм и аз. И другата така по-известна позиция, по-интересна по-скоро като човек види, е кетчър, която е всъщност човека, който стои срещу питчъра и фаща топките му, който е целия облечен в кори и маски и прилича на някаква бронирана костенурка. Нали? Да. Като целта на цялата защита е да направи 3 аута. Когато направи 3 аута, тези хора, които са били в защита, всъщност отиват те да батират и да удрят, като удрещия се нарича батер от батата, която всъщност е бухалката, която използваме. Нали, това е много често срещан въпрос в България. Ти кой си? Този, който хвърля или този, който удря? Всички правим всичко. И защита и в нападение, като естествено пък целта на батиращите и на отбора в нападение е да отбележи точка. Често срещана грешка в мисленето на хората е, че всъщност че точка се прави, когато само стигнеш до първата база. Всъщност има 4 бази, които всеки трябва да обиколи. Чак тогава всъщност даден отбор, който е в нападение, прави точка. Като най-вау нещото, което естествено всички знаят за него, е хоумрън, което значи, че батерът е толкова силно ударил топката, че тя е излязла по въздух директно извън игрището, което му дава правото той да отбележи точка директно, без да има без да има някой въобще възможността да го изгори, абсолютно директна точка, безапелационна. И това е така най-вау нещо, което можеш да постигнеш като удряш. Като пък защитата същевременно естествено се стреми да направи тези 3 аута, които може да бъдат направени по няколко начина. Единият начин е да фанеш топката директно по въздух, т.е. удрящия удря, топката излита по въздух, директно фаната без да тупне на земята, от който иде от хората в защита. Другия вариант е, ако топката е ударена по земя, някъде в игрището и защитниците успеят да хвърлят топката по-бързо, отколкото тичащия на базата, към която той тича. Тоест той тича към първа база, някой хваща топката, хвърля я към първа база и топката стига преди тичащия да е стъпил на първа база. Което честно казвам, нали си кажеш, това звучи доста трудно. Истината е, че не е, тъй като
всички, които хвърлят, топката лети много по-бързо, отколкото хората тичат. Да речем в момента професионалистите в Америка има хора, които хвърлят от игрището вътре, помежду си, с около между 90 и 100 мили. Лети топката, която те хвърли. Което, да, буквално виждаш как даден играч е на 3 метра от първа база, тичайки към нея. Човек, който хвърля, още не е хвърлил и топката пак стига преди него. Толкова наистина е бързо това. Това е втория вариант за изгаряне. И третия вариант е вече пичърския дуел, който е всъщност целта на пичера, когато хвърля, е да направи така, че или да изгори директно този, който удря, като му хвърли 3 страйка, което значи да хвърли 3 топки, които този, който удря, да не може да удари, като има два варианта. Тук малко може вече влизам в прекален детайл, но все пак има страйк зона, която страйк зона е от гърдите до коленете, върху холма, така наречен, който е буквално една бяла къщичка, под формата на бяла къщичка. И ако питчер успее да хвърли топка в тази, така нека кажем, тя е... Като квадрат се едно. Да, тя е правоъгълник, буквално се образува, като този правоъгълник е за всеки батър различен и е по преценка на съдята. Той принципно винаги би трябвало да е така, но нали, съдята може понякога да види една топка, да не я види. Ако успее питчера да хвърли 3 топки там, без батъра да удари топката, това са 3 страйка и аут. Ако питчера хвърли 4 топки, които са някъде друга, да речем над главата на този, който удря, това са 4 бола и батера му се дава правото, без да има шанс как да бъде изгорен, наградата да отиде на първа база и след това идва следващия човек, който е в реда на отбора. И общо взето по този начин започва от първи батер да батира, стигат до трети, изгарят и тримата, тези, които батират, отиват в защита. Тези, които са защита, отиват да батират, по абсолютно същия начин се завъртат и когато и двата отбора са минали на двете места, това е един ининг. Когато станат 9 ининга, ако са равни отборите, продължава с 10, 11, 12 и 13, като вече има различни правила, типа след 9 ининг се слагат хора директно по базите, за да стане малко по-бърза играта, тъй като това е едно от големите различия върху, нека го кажа, между европейския и американския спорт. За американците това да прекарат на стадиона, гледайки 3-4 часа, 5, един матч, колкото наистина може да продължи, е прекрасно. Те, нали, American pastime буквално, да прекарат време с семейството, да пият бира, да ядат хот-дог, да гледат, да си говорят. Доколкото европеец е свикнал на бърз спорт. Той обича топката да се движи, да има динамика, което в бейсбола понякога често го няма. И всъщност там се залага повече наистина на статистика, на стратегия, на хилядите възможности за това дадена топка като бъде ударена, какво може да се случи в игрището. Малко по-спорт, който изисква хем следене, хем повече време, което наистина в Европа може би заради това не е толкова популярен, просто защото е по-различен спорт, отколкото това, което европейците сме свикнали да гледаме тук. Да, тук се харесва по-различно нещо. А ти как започна да го спортуваш този спорт? Как се случи така да попаднеш в бейсбола? Ами, когато бях трети клас, преди вече 24 години, всъщност моят тогава сегашен треньор, който беше тогава от друг отбор, дойде в училище, имаше, мисля, че беше европейска програма, по която и самите отбори бяха решили, че естествено училищата са най-доброто място, в което могат да намерят, нали, млади играчи. Бяха дошли да правят показно от един от часовете, които имахме по физкултура. Аз бях много запален по футбола. Просто всеки междучасие, всеки час, като може би по-малко в повечето малки деца, в футбола да ритаме топка. И бях много кисел от това, че трябва да играя бейсбол. Толкова кисел, че накрая учителката едва и каза: моля те, всички деца са вътре, ще показват нещо. Няма да риташ ти топката сам. Имах скандал. Бях така малко по-бурно дете, нека го наречем. Но в крайна сметка влязох и да видях всъщност, така направихме едно показно и мен ми хареса. Същевременно майка ми беше тогава директорка на училището, в което учих и се налагаше често да я чакам до по-късно да свърши работа, за да се приберем заедно. И един от пътите, в които трябваше да я чакам, точно имаше тренировка, в която така и така нямах какво да правя. Си казах: по-добре да тия да пробвам. И истината е, че това беше първи път, който пробвах и това беше, може би, от тогава не съм спирал всъщност. До ден днешен, което вече наистина са 24-25 години. Нещо. Да. А казваш, че си почнал в училище. В момента има ли такава практика или къде? Да, в училище има. В България всъщност, може би е важно да отбележа, всъщност бейсбол го има от 89-та. То може би идва така,
точно тези години, проста причина, че комунизма, нали, свършва, това е нещо западно, нещо американско. Нещо по-свободно, различно. По-свободно, да, това е повея на свободата. Да. И тогава, често казвам, много бързо се развива. В един момент има 3 нива на лиги в България и 28 отбора. Това са първите години. Примерно в Академия, 3 академика, в Русе, в Варна, в Бургас, в Стара Загора, в Ловеч, в Козлодуй, в Благоевград, в Дупница. Навсякъде има, да, цяла България обзето играва бейсбол. Като за жалост лека по лека това така намалява във времето. Сега естествено нивото не е било кой знае какво. В момента играем главно 3 града, в които се играе, са София, Дупница и Благоевград. Като има общо 8 отбора в лигата, в София са 6 отборите. Колкото до тренировките, те са общо концентрирани около детските тренировки, става въпрос, са концентрирани около стадионите, които имаме, като в София има 2 стадиона, на които се играе. Единият се намира зад басейна Дианабад, точно буквално около басейна се вижда стадиона, където е залата на борците, където е. А другия стадион, който е по-стария, се намира до ректората на Техническия университет. Да. Там е много интересна историята, как сте успяли да си го направите игрището буквално от нулата. Да. Преструктурирате го от футболно игрище, в момента е бейсболно такова. Има всичките удобства и екстри, които има на бейсболно съоръжение. Дори имаше и путка за хот-дог последния път, като ходих там. Беше много готино, много такова, на английски наречено кози. Да, точно. Уютно е, да, и със сигурност е сгушено, няма сгради, освен, нали, университетските сгради, които в крайна сметка те имат своя чар, нали, не е жилищна сграда. И със сигурност е, може би, едно от най-приятните места да се играе в България бейсбол. Може би най-приятното, без да си крива душата, колкото и да ми е неприятно, че не е тук, е в Благоевград. Там наистина стадиона той не е свързан с Американския университет, нали, тъй като често се пита, добре, ще явно Благоевград заради Американския университет. Да, това щях да попитам аз. Да, няма нищо общо. Okay. Единственото общо е, че мисля, че човек, който бил от Американския университет, е закупил тогава самата земя, на която е стадиона, и е дарил на отбора. Но там нататък президента всъщност на Благоевградския отбор, който принципно работи в Американския университет, но това няма общо. Наистина е този човек, който се грижи за стадиона. Нивото на този стадион е общо взето такова, каквото на най-добрите стадиони в Европа. Наистина от към трева, от към нивото на поддържане, а самата гледка и от атмосферата е уникална, тъй като той, не знам ли сте ходили в Благоевград, ако се качвате към Картала, където е парка Бачиново, го водят. Буквално вдясно има планина, стадиона е леко в ниското, огромни тополи и след това река и още една планина, и той буквално е сгушен вътре в това място и наистина е така... Пак уютна картинка за спорт. Да, наистина имахме турнир, който дойдоха отбори от всякъде, от Израел, от Италия, от Русия, които всъщност дойдоха и американци, които играеха за тези отбори, които нали, цял живот са играли в Америка, и те бяха наистина шокирани как в България, която те за първи път чуват, има такъв стадион на такова ниво, и бяха наистина така, много впечатлени от това. Всъщност тези 2 стадиона, да се върна въпроса, къде се тренира, има около тях училища, които са така най-силно застъпените. 55-то, 8-то, 113-то мисля, че беше, 11-то, не съм сигурен, че скоро. Да, там в региона. Да, в региона, просто причина, че е най-близкото място до това децата много по-лесно после да могат да отидат. Нали, за жалост, градът ни е доста голям, когато става въпрос за по-малки деца, това изисква родителите им да ги водат и понякога за тях е по-сложно. Нали, от това и от тази гледна точка ние се стремим да се концентрираме усилията върху училища, които са по-близко от района. Да. Като хубавото е, че и двата стадиона са близко до метро и много, нали, буквално над няколко минути от която и да е спирка, от ГМ всъщност. И същевременно друг отбор развива пък своята дейност в Надежда, за стадион Локомотив, мисля, че тренираха последно в залата. И така са се концентрирали, тъй като пък треньора живее близко той и там, и се концентрира върху това да развива спорта там, за да му по-удобно на него самия. Добре, а това значи ли, че има все пак първенства за деца? Там колко са отборите всъщност при децата, понеже ти каза, че има 6 отбора в София, ама доколкото разбирам, това са 6 професионални отбора за мъже, или той е като клуб, който има и детско-юношеска школа и така нататък? Ами, първо може би започна там. За жалост в България професионален бейсбол няма.
Okay. Това е много важно да го отбележим. Ние всички сме единствено и само това е наше хоби, което със сигурност немалка част от нас го възприемаме повече от това и отделяме доста повече време всъщност. Може би после ще навлезем и това към тренировки, как и защо. Колкото до отборите детските, да, в момента има, мисля, че 5 детски отбора, които повечето детски отбори са продължение на тези мъжки отбори. Тоест, нашият отбор София Бус има детски отбор София Бус. Отборът Юнак има детски отбор Юнак. Като има за деца, които са под 9 години, като там не може да кажем, че има първенство. По-скоро идеята е децата да развият някакви буквално такива умения. Си избяга ми думата. Чисто отборни имаш преди? По-скоро чисто двигателни умения, вече. Да могат могат да се движат, да могат да тичат. Виждаме, че често, както и вие самите, също вашата идея, често има деца, които в днешно време дори не могат да тичат правилно или да координират движенията си и да правят нещо с ръцете си. А пък бейсбол е така доста полезен спорт в това отношение, тъй като той успява да развива в много отношения тялото и всъщност как се движиш, тъй като първо, че се изисква тичане, същевременно естествено се изисква на моменти комбинацията от това да тичаш, да клекнеш, да фанеш топката, това да го правиш координирано, пък ръцете си ги протегнеш, пък едната да ти е отгоре на другата, след това да се изправиш стъпвайки, ходейки или стъпвайки, да фанеш, да дигнеш ръката, да извадиш я, да хвърлиш топката и така нататък. И всъщност наистина много помага на това децата да се развиват и същото време да трябва да удряш, което пък изисква първо естествено движението с бухалката и концентрация на това да видиш топката, която идва отдалеч, като предполагам сте се погледали спорт център, където се казва, че това да хванеш, да удариш бейсболна топка е най-трудното нещо, което съществува в спорта, тъй като разстоянието е твърде малко, топката идва твърде бързо и мозъкът ти не може толкова бързо всъщност да реагира. Така че за децата наистина е чудесна възможност да се докоснат до един по-различен спорт. Има под 9, след това от 9 до 12 следващата възрастова група, която така просто бейсбол така са 9, 12, 13, 15, 16, 18 и мъже. Като повечето спортове. Да. Препокриват се по няколко набора. Да, често по-малки играят при по-големи, естествено при по-големи, при по-малки не може. Но има първенства, общо взето има си тренировки регулярни, които са по-голямата част от тях в събота и неделя задължително има детски тренировки през лятото. Сега през зимата също събота и неделя има тренировки, които са или в балон, или в някаква зала. А пък през лятото има вече и турнири, които се организират между отборите, като повечето пъти удобното за тези турнири е, че в рамките на един ден започват сутринта, играят 5-6 мача буквално и вечерта са приключили турнира. Като бяхме малки, беше малко по-различно, имаше и повече пътувания. Аз това исках да те попитам, понеже ти кажа, че от 9 годишен буквално си в бейсбол. Това, че преди това не си тренирал много други работи. Тренирах айкидо и там си извадих ръката. Те каза, че се занимава с футбол. Футбол, по-скоро то беше в училище да ритам топката по стената. Да, по-скоро тренирах айкидо за една година, там си извадих лакетя и след това приключих в тази моя силна кариера и съм тренирал плуване в рамките на 6-7 месеца, но наистина бейсбола, когато започнал, там нищо друго не е било на преден план. Тогава въпросът ми беше какво се е променило за тези 24 години, които ти каза, че си в бейсбола, реално откакто ти си тренал като дете на 9 и сега, където вече ти си... променил в кое отношение? И като тренировки, и като база, генерално дали се увеличил, дали се увеличил броя на децата, които това също, което е много. Може би нивото на мъжете, което е в момента, дали е по-добро, отколкото е било преди 24 години. Четвърт век вече почти. Почти, да. Наистина толкова. Може би съм по-голям. Аз просто тренирам бейсбол повече, колкото вие сте живяли всъщност. Аз съм от 26, така че. С мен, на ръба съм. Супер. Това е сложен въпрос. Може да почна от там. Дали се е променило? За жалост, да. И в двете посоки, положително и негативно. Положително със сигурност нивото на детските лиги имаше моментен спад по една или друга причина. В момента отборите силно се решиха и те винаги са го осъзнавали, но успяват да намират времето да отделят още повече време на това, тъй като е ясно на всички, че без деца в един момент спорта приключва рано или късно, всеки се отказва, деца, семейства и така нататък. Имаше един моментен спад, когато аз започвах, може би лигите бяха една идея
силни, от към повече, по-скоро повече отбори имаше и повече хора, които го тренираха. В момента са по-малко, със сигурност, но в момента се вижда и така бумът, който последните 2-3 години, буквално преди 2 години имаше 2 отбора, в момента са 5 детски отбора, 5 детски отбора, от които преди 2 години имаше само по една възрастова група, в момента вече има 2 възрастови групи. Има дори отбор, треньор, който просто реши, че иска покрай двете му деца да направи отбор, с който от негови приятели, за да може децата му да играят заедно бейсбол. Тъй като хубавото е, че наистина са 9, 10, 11 деца на тренировка, които са винаги заедно. Спорта не е от типа боен спорт, който нон-стоп си в някакви схватки и се правиш нещо, а всъщност си можеш да комуникираш нон-стоп с другите и също е доста забавна тренировка. Тъй като има и социалния елемент, който е много важен, който за мен много спортове други, които са, те имат своите предимства. Бейсбола има това предимство, както примерно баскетбола, лакрос, хокей. Те са спортове, които имаш възможността да комуникираш с други деца непрестанно, което в крайна сметка също е изключително важно, тъй като те са обединени от около едно нещо, което на тях им харесва. Научаваш си на екипна работа най-вече, което е наистина много важно качество, което и в последствие в живота е важно, не само в спорта, но и в спорта може би това е едно от ключовите неща, за да бъде един отбор успешен, да имаш добър екип. Да имаш добър екип, да се разбирате, да преодолявате неща заедно и да все пак и различия, защото другото е, че особено при малки деца едно дете приема загубата по един начин, приема това някой да му се скара по един начин, друго по друго и често този сблъсък на детските характери, които са тотално чисти и нямат никакъв филтър за тях. Като някой му каже нещо, той отговаря както му идва. Да. И всъщност много е интересно точно този сблъсък на тези чисти характери, които се сблъскват хем с децата, които са насреща, хем с треньорите, които пък им се карат един вид, или по-скоро им се карат, им показват какво е правилното. И е интересно как човек и дете в този момент, според мен поне лично, помага за това да се научи да разбира отстрани, да разбира другия по един начин. Защото в крайна сметка училището е задължително, то е супер, но винаги знаеш, че то е защото трябва, а ти отиваш да играеш спорт, защото искаш. И това е огромната разлика. И ти си там, въпреки че това дете те дразни, другото ти е приятел, че ти се ядосваш на нещо друго, успяваш да го преодолееш по някакъв начин заради това цялото, защото си едно цялото нещо. Което често казвам за мен е може би едно от най-ценните неща и наистина нещо, което в живота след това се използва в ужасно много ситуации. Абсолютно, да. Да, то прави децата и по-солидарни и разбиращи абсолютно. Приятелчетата си, защо съм се разсърдил на някой и така нататък, което... Да, прави ги порастват по-бързо и по-добри личности, в крайна сметка, защото разбирателството и разбирането за другия е нещо, което, за жалост, изключвам въобще спортната тема, в България нещо, което за мен лично изключително много липсва. Никой не разбира съседния, никой не иска да разбере съседния, човека до него, който е непознат, за него не го интересува, всеки си гледа в собствената копанка, което до някаква степен е и точно със сигурност липсата на това, че хората не спортуват толкова много, че не са част от някаква общност, която да ги сплотява и същевременно това разделя и всички виждаме за жалост резултатите, в които по пътя, по който сме тръгнали, как все се отдалечаваме един от други и в крайна сметка това да никой не помага, а по-скоро вреди. Въпреки че си мислим, че ние сме най-великите на света, другите са супер зле, в крайна сметка всички губим от това. Точно така. Всички сме един отбор и това е нашата държава и нация и общност. Да, както имаш една картинка с една лодка, която предницата почва да потъва, а този отгоре, който още не е потънал, седи и казва потъвайте вие долу, което е големия проблем, че когато една нация не върви напред, всички ние не сме добре и когато не се спортува, резултатите са видни. Така, просто при спорта е много готиното, че при спорта вероятно лесно можеш да видиш резултат. Може да видиш, че тялото се развива, че си постоянен, имаш дисциплината. Тези неща, които ги пипаш при частта с нацията и обществото, за мен лично проблема е, че обществото ни като цяло е в момента липсва, малко или много. Ние сме едни хора на една територия, а не сме едно заедно общество, което да движи в една определена посока. Има много причини естествено за това, но със сигурност спортуването и
частта от нещо подобно би помагала в посоката на това да Абсолютно, ни събира. дори и едни успехи на национален отбор по какъвто и да е спорт винаги би Абсолютно. обединило нацията, както Винаги. примерно 94-та година футбола, знаем какво е било. Само, това Само сме жалко. чували. Да, и това Да. е другото, да. Знаем и за други държави, например, хокей на лед мога да дам пример в Чехия, когато стават световни шампиони, по какъв начин се обединяват, всички излизат да празнуват и тогава забравят за всякакви проблеми. Абсолютно, да. Ти си по-голям, изведнъж нещото е по-голямо от теб, Да. и по-голямо от всички, което е най-хубавото и ще време ти си голям колкото всички други на света, в крайна сметка, дори може би най-големия, нали, да приемем, че е световен шампион. Така че сигурно за децата е нещо, което би било, как кажа, за мен това и бейсбол е толкова интересен, защото той развива много различни качества. Може би за някои хора сметна, че не е най-атлетичен спорт, нали, не е това да тичаш 90 минути и да гониш една топка или нещо подобно, което е чудесно само по себе си, но същевременно той развива и много така, стратегическо мислене. И другото, което може би развива най-много, което е хем плюс, хем минус, е именно това, че спортът е такъв, бейсбол е такъв спорт, че представете си го така, ти си тренирал една година в едно определено нещо, да удариш топката, целта ти като удариш топката е да удариш перфектна линия, която да излети колко се може по-бързо, да удариш най-трудното хвърляне, което даденият пичър може да ти хвърли, тъй като той има и права топка, такава, която завива кърв и всякакви видове топки. Ти това си го тренирал. Едно дете си на 13 години, което това му е на него, идва момента на истината, финала, 9-ти ининг, равен резултат, ако той удари топката, печелят матча, ако той не удари топката, губят матча. Да. Фърлят топката, той удра перфектно топката и просто е директна линия в някой от играчите, той фаща и край. И ти в този момент трябва да обясниш на детето, и това все повече се говори в световен мащаб, като това въпрос за бейсбол, всъщност, че той е направил всичко перфектно, че той се справил добре, но същевременно не е станал. Което също е един така житейски урок, който за жалост, как кажа... Че не всичко зависи от нас, че някой път точно така, да направиш перфектно нещата. Абсолютно, резултата. то да правиш, че усилията всъщност са важните, но като трябва да го обясниш на 13 годишно дете или на по-малко, става много сложно. Много бързо пораства така обаче. Факт. Бързо съзнават какви са нещата в живота и винаги могат да правят, включително аз така правиш си някакви аналогии за ситуация в спорта и в живота, което много помага. Примерно в случая направи всичко перфектно, не се е получило, взимаме си пулките и следващия път ще направим нещо ново, което да се получи. Това може да е за бизнес, за всичко. Естествено, да, точно това е, че ти всъщност се научаваш с това, както ти кажеш, после го използваш навсякъде. В крайна сметка, като си дете в училище, имаш моменти, в които... Винаги ти пишеш шестици, най-лоши случаи ти пишат някаква по-ниска оценка. И това е очарован, но знаеш, че има някаква причина, която нещо си там. Но тук е другото, в училище ти знаеш, че пак, защото трябва. А в крайна сметка спорта, имаш и спортната злоба, имаш хъс, имаш отбор, който знаеш, че разчита на теб, искаш да се докажеш, искаш другите да те видят. Нали, в крайна сметка нормалните неща за всяко едно спортуващо дете или човек, в крайна сметка. Да? И изведнъж това не се получава. И е шок за всеки един. И най-големият шок, който пък може да продължи, това е, и спорта затова пак е толкова велик, е, че той си играл от 9 човека, наистина. Те играят през цялото време. Но има възможности, в които ситуации, в които можеш ти като, да речем, защитник, като си в аутфилда, те са ляв аутфилдър, централен аутфилдър и десен аутфилдър. Можеш десния аутфилд, цял матч, ти да нямаш една топка, която да дойде при теб. Буквално стоиш, бърка си в носа, отиваш 9 пъти в защита, абсолютно нищо не се случва. И може в 9 ининг, на 2 аута, да ударят топката на топките, в които ти трябва да тичаш, плонж, хвърляш се, спринт и ако я фанеш, печелите матча, ако я спуснеш, губите матча. Ти реално уж си играл на цял матч, но ти всъщност си вътре. И най-сложното в това е, че ти трябва през цялото време да си супер концентриран в матч, защото ти не можеш да момент, нали, да си, окей, аз съм защита, то нищо не става, ще се налява. И те удари топката. Точно, естествено, закона, в един и това се случва в крайна сметка. И е безумно, наистина, защото нали, това е първо едната част, ще трябва да си нон-стоп концентриран и най-лошото след това идва другото. Представете си ситуацията, в която първият част от матча, идва една топка или втората част от матча, след това идва топка, даденият човек изпуска я. Прави най-елементарната грешка на света, случва се естествено, топката в ръкавицата пада на земята, край. И след това ти имаш 7 ининга, в които ти продължаваш, в които ти си сам и нищо не се... Тоест ти си в играта,
но не си нон-стоп в играта да, примерно, ето както ти при баскетбола сигурно ще кажеш, ти продължаваш и тичаш, ти нямаш момента, в който да спреш и се замислиш, тази грешка, що я направих, какво се случи, какво направих грешно, какво правя сега тук нататък. Бейсбол е обратното. Ти в бейсбола след това имаш 7 ининга, примерно, в които може би идват всеки път топки, а може да не дойде. И може да дойде в 9 ининг пак топка, за която ти трябва да си готов, но си имал 7 ининга, в които ти непрестанно мисли за това, сега що сгреших, как сгреших, какво направих, защо го направих. Почва да се обвиняваш. Как можа да го направя? Ядосва се. И това е нещо, другото, което учи бейсбола, на нещо супер важно, което и в живота е изключително важно, е да можеш да забравяш бързо. Ако ти не можеш да забравиш момента, в който ти си изпуснал тази елементарната на елементарните топки, ти си приключил, защото в следващия момент, като той е следващата, която кое пък и скоро, пак ще изпуснеш. И пак не то. В крайна сметка ти реално губиш точно самочувствието си и самоувереността си в това, че можеш да го направиш. А на тебе се чува ли ти се това? Дай пример как Мисля, се успяваш да се преодолее това нещо. Уча се още. Аз ще питам дали вече си се научил за това. Не, за жалост не. Това е, че... според мен никой не знае. Никой не знае. Всеки си изработва някакви на теория го знаеш. Абсолютно. Всеки може ти каже, значи тук представи си картинка, в която се успокояваш, спокойното място, примерно си на морето, полаха, бриза, нали така. Това са глупости. В крайна сметка всеки си помисля някакви варианти, в които да попробва неговия си модел и неговия си начин на мислене. Просто се опитваш да... Как кажа, има моменти, в които успявам и се чувствам супер, казвам си, ето сгреших, семията продължавам, всичко е супер. Има моменти, в които премислиш нещата. Имало пъти, имах един матч, той е доста известен на моята кариера. Играхме на турнир в Лондон и сбърках 8 пъти в матча, в който играхме. Играх на една позиция, 6 пъти подред сбърках, които просто, както и да бяха ударили тази топка към мен, аз просто я грешах. Но между краката, отстрани, просто тогава нещо беше по-слаб момент от кариерата ми, ако го наречем. И беше много зле. И реших в момента, естествено, от там треньорите да ме сменят от тази позиция, да отида на друга позиция. Естествено, закона в бейсболния бок, реши, че следващата топка пак в мен. Бам, грешка се. И на 8-та топка, като дойде вече в мене, фанах някакси целият стадион. Другите отбори бяха дошли, бяха разбрали какво се е случило. Целият стадион ми ръкопляска, да фана и се беше скандално. Така че моменти, в които наистина успяваш, други моменти, в които не успяваш, което пак само по себе си, особено за младите, е нещо, което е изключително урок в крайна сметка. То е нещо, което всички ни се случва. Има пъти, има които успяваш в нещо, което си добър. Има пъти, които не успяваш в нещо, което пак си добър, така или иначе. Въпреки всичките усилия, които всъщност полагаме за това нещо. Трябва да продължаваме напред, това е целта. Постоянството е това, което реално дисциплина. Да, то аз не знам, за мен постоянство винаги е била... Ако някой ме пита кое е как го кажа? Качеството, да. За мен постоянството е отгоре на всичко, защото то включва всъщност себе си това нещо. Ти ако си постоянен, ще имаш и дисциплината, защото ясно, че без едното с другото върви. Така е, да. И в крайна амбицията също така, защото в крайна сметка, ако нямаш амбиция, не можеш да си постоянен. И всички тези неща, които понякога първо, че ти отнема много, в крайна сметка време, може да правиш други неща, факт, като особено ако спортуваш много по-запалено, понякога ти се правят други работи, но същевременно знаеш какво жертваш. Тоест, готов си на жертви, които също като дете също се научаваш на това. Че има жертви, другите деца отиват на море или с приятели някъде и отиваш на тренировка. Но знаеш какво пък печелиш на среща, т.е. кое е за теб важното. Или пък твоите приятели вечерно време играят компютърни игри и трябва да си легнеш, за да си свежиш за следващия ден, в който ще трябва да отидеш да тренираш. Абсолютно, да. Това е, че всъщност научаваш се да приоритизираш в крайна сметка. И да приоритизираш това, което за теб е важно. Защото... Това може би е много ключово за тайм менеджмента в последствие, да можеш да управляваш кое е по-важно да го направиш днес и кое е по-важно да го направиш утре. Аз това ще да кажа, че и предишните епизоди, всичките спортисти, които са идвали, това е може би едно от най-важните неща, които достигаме заедно, нали? Че разпределението на времето за задачите ти в последствие в живота, спорта много ти е помогнал да можеш да... Всеки един го е казал, наистина. Така е. За мен другото, което е много важно в тази посока е, че